Огромен скален къс лети от дълбокия космос към директен сблъсък с Земята. Когато я удари, предизвиква глобална катастрофа. Това не е научна фантастика. Това се е случило преди 65 милиона години. Голяма част от живота на Земята, включително динозаврите, загинали. Днес много учени смятат, че това не е еднократно събитие. Че унищожението на динозаврите може да се повтори. И следващите може да сме ние. Дали ще се повтори ударът? Със сигурност ще се случи отново. Земята стои като мишена. Къде са таинствените нападатели? Откъде идват? И ако един от тях пак заплаши Земята, ще можем ли да го спрем? На време. Тайните на космоса. Комети с цел Земя. За нас кометите са зрелищни небесни красоти. Повечето са безобидни и обикалят безопасно около Слънцето. Но някои от тях неизбежно ще се блъснат в друго тяло. Като например Земята. Със скорост 40 000 км в час. Дори малък космически нашественик може да предизвика страшни разрушения, като този в пустинята на Северна Аризона преди 50 000 години. Всичко започва с една ярка светлинка в северното небе. Свършва за секунди. Огромната скала, почти 20 метра в диаметър, прави кратер дълбок 230 метра, с диаметър почти километър и половина. В космически мащаб това е относително слаб сблъсък. Ако същата скала падне днес, само 50 на километра на запад, тя би унищожила град Флагстаф, щата Аризона, и населението му от 56 000 души. Още по-силен сблъсък с обект с диаметър над 2 км може да причини разруха в глобален мащаб. Удар от комета ще убие толкова хора и ще доведе до дългосрочни изменения на околната среда, че може да се нарече пълна катастрофа за цялото човечество. Учените смятат, че едно единствено попадение от космоса унищожава динозаврите преди 65 милиона години. Комета или метеорит с диаметър около 10 км пада на полуостров Юкатан в Мексико. Изравя кратер почти 200 км в диаметър, дълбок 30 км, за по-малко от секунда. Прищва експлозия по-мощна от всички ядрени оръжия на света, взети заедно. Ударната сила предизвиква земетресение по цялата Земя и вдига цунами из океаните. Огромен облак прах се вдига на километри в небето. Покрива цялата Земя и скрива Слънцето за години напред. Динозаврите бавно измират. И не само те. Повече от половината земни видове също са унищожени. В нашата Слънчева система има два вида космически куршуми, които са в състояние да предизвикат разруха в планетарен мащаб – астероиди и комети. Астероидите са всъщност малки планети, плътна маса от скала и метал, останали при образуването на Слънчевата система преди 4 милиарда и 600 милиона години. Повечето се намират между Марс и Юпитер, част от така наречения астероиден пояс. Кометите, от друга страна, са много по-загадъчни. Макар и също образувани при раждането на Слънчевата система, те са съставени от скала и лед. Много от тях, като Халеевата комета, обикалят Слънцето по предвидима траектория и с предвидим график. Но има безброй други, за които не знаем нищо. Те профучават през етера с невъобразима скорост, повече от 30 000 км в час.
За учените, които наблюдават космоса, те изглеждат като буца въглища на черно платно. Невидими, докато не ни се появят под носа. Едва в близост до Слънцето кометите се откриват по-лесно. Ледените тела изпускат газ и прах, когато Слънцето ги нагрее. Когато светлината огрее парчетата камък, те заблестяват и стават видими и могат да бъдат видяни от милиони километри разстояние. Но до този момент, ако са на път към нас, вече може да е прекалено късно да бъдат спрени. Към днешна дата са открити над 1000 комети. Всяка година наблюдаваме за пръв път може би около 100 комети, навлизащи във вътрешната част на Слънчевата система. Всяка нова комета увеличава вероятността една от тях да удари Земята. Земята е едно космическо стрелбище. Нас ни удрят парчета от комети и астероиди с всякакъв размер, а големите определено представляват реална опасност. Въпрос на време е да настъпи момент, когато кометата и Земята ще са на едно място. Огромни белези по цялата ни планета свидетелстват за минали нападения. Тези сблъсъци може би са по-чести, отколкото бихме искали да мислим. Последният е станал преди малко повече от век. През 1908 година областта около река Тунгуска в далечния Сибир, Русия, е разтърсена от силен взрив. Очевидци описват летяща звезда с огнена опашка. Небето се разтворило и от него потекла светлина, по-ярка от Слънцето. Астероид или комета. При сблъсъка със земната атмосфера с такава висока скорост, триенето причинява взрив във въздуха. Избухва 8 км над земната повърхност със страшен взрив. Осветява атмосферата в продължение на дни. В Европа може да се чете нощем. Тунгуската катастрофа, както я наричаме сега, е по-силна и по-голяма от изригването на вулкана на остров Света Елена. Тя не оставя видим кратер, но сплесква милиони дървета на стотици квадратни километра гора, на площ по-голяма от Вашингтон. Ако това се беше случило над град, щеше да загине населението на хиляди квадратни километра около мястото на инцидента. За астрономите, Тунгуската катастрофа е събитие на косъм, сравнително лек удар. Как ще изглежда един наистина катастрофален сблъсък? През 1994 година учените наблюдават живописна демонстрация, когато една комета се забива в Юпитер. Астрономите първи забелязват Шумейкър Леви 9 около година по-рано. Докато кометата наближава от към външната част на Слънчевата система към Слънцето, тя минава близо до Юпитер. Опасно близо. Юпитер е най-голямата планета в Слънчевата система и има много силна гравитация. Когато кометата минава наблизо, гигантът я привлича. Тогава кометата започва да се разпада. По-леките парчета, по-малки от 3 км в диаметър, нямат шанс срещу великанската гравитация на Юпитер. На 16 юли 1994 година те започват да навлизат в повърхността със скорост над 150 000 км в час. Ако е имало съмнение, че комети могат да блъскат планети, това събитие го демонстрира перфектно. Ето поредица комети в Слънчевата система, които се блъскат в планета една по една. Експлозиите са изключителни. Всеки удар праща облаци прах и отломки на хиляди километри в атмосферата на Юпитер. Оставя грамадни белези по повърхността на газовия гигант, някои по-големи от Земята. Така нареченият фрагмент Г удря с 6 милиона мегатона еквивалентна мощ. Това е приблизително равно на взрив като Хирошима всяка секунда в продължение на 13 години.
Какво би причинил на планетата Земя сблъсък дори с частица от тази сила? Силен удар от комета би имал разрушителни последствия. Представете си следния сценарий. Учените са открили комета с диаметър 3 км, чиято траектория води към сблъсък с Земята. Твърде късно е да я спрем. Първото, което ще видим е, че в небето лъмва светлина и Земята се разтриса. Пляскави метеорити набраздяват небето. Отломките от гигантската комета навлизат в земната атмосфера. В горите избухват пожари, подпалени от свръхнагретия въздух. Когато кометата удря, взривът изхвърля милиони тонове пламтящи скали и пръст. Отломките във въздуха скриват слънцето. Денят се превръща в вечна нощ, с ниски температури и целогодишна зима. Нужна е повече от година, за да се оталожи прахта и слънчевата светлина да проникне през облаците. Когато това стане, Земята ще започне да се стопля. Бързо. Повишените нива на газове, създадени от пожарите, превръщат планетата в горещ парник. Милиони видове, оцелели в студа, не могат да издържат на жегата. Те измират. Нужни са хиляди години, за да се възстанови животът на Земята. Колко голяма е вероятността комета да удари Земята? Ще има ли друг сблъсък? Гарантирам ви го, това ще се случи отново. Земята е една мишена. Вероятността за такъв сблъсък в нашия живот може да е малка. Може би от порядъка на 1 на 100 хиляди. Но астрономите в цял свят се трудят неуморно, за да изучат тези непознати сред нас. Борят се да узнаят какво представляват кометите и откъде идват. Крайното оцеляване на човечеството зависи от способността ни да спрем кометата преди да ни удари. През 17 век звездобройците отбелязват как някои комети обикалят около Слънцето на равни интервали, като планетите. Един астроном дори предсказва завръщането на комета, която сега носи неговото име – Халей. Но никой не знае от какво са направени, нито откъде идват. През 1950 година астрономите още гадаят истинската им същност. Фред Уипъл, бащата на астрономията на кометите, си представя кометите като летящи планини от замръзнал газ, лед, прах и камъни. Нарича ги мръсни снежни топки. Теоретизира, че с наближаването на Слънцето те отделят прах и газ, докато ледът им се изпарява, което образува характерните им опашки. Едва през 80-те години на 20 век астрономите успяват да тестват теориите на Уипъл, доближавайки се до тези летящи ледени кълба. Откритието им е изненадващо. През 1985 година, като част от международната изследователска програма Слънце-Земя, те пращат космически кораб, натоварен с сензори, който минава през опашката на комета. През 1986 Европейската космическа агенция изпраща кораб, наречен Джото, който изследва ядрото на Халеевата комета. Учените се опасяват, че отломките, отделящи се от Халеевата комета, ще унищожат Джото. Това не се случва. Корабът не само оцелява от ударите, но изпраща невероятни снимки на покрита с кратери гъбоподобна повърхност, от чиято вътрешност излизат струи газ. Внезапно учените започват да се питат точно колко плътни са тези комети. През 2000-та година се получават нови данни. При доближаването си до Слънцето, една комета на име Линиър неочаквано експлодира. Земни и космически телескопи регистрират експлозията, което позволява на учените за пръв път да анализират химичния състав на ядрото. Тази информация, съчетана с данни от предишни прелитания, потвърждава съмненията на астрономите. Кометите не са твърди като лед. Те са изненадващо мъхести, пориозни и крехки. Хал Уивър от университета Джон Хопкинс
симулира неочаквания състав на кометите. Значи сега правим един от най-простите обекти в Слънчевата система – ядро на комета. Тези памучни кълба едва се задържат. Едно от тях даже падна. И докато кометите прелитат през вътрешната част на Слънчевата система, те се нагряват и понякога тези малки памучни кълба просто се отделят и отлитат настрани. Кометите се състоят предимно от късове вода, скала, амоняк и въглерод. В този експеримент меласа. Те са проникнати целите от замръзнал газ, познат като сух лед. Когато кометите доближат Слънцето, ледът се изпарява и изпуска газ и прах, които образуват характерната опашка. Виждате ли сублимацията на леда? Директно от твърдо към газообразно състояние. Точно това се случва, когато една комета обикаля около Слънцето. Не прилича на първоначалната концепция за комета, нали? Но все пак е плътен твърд предмет. Виждате как активните региони по повърхността образуват мехури. При много комети активност има само в няколко определени точки. Когато те прелетят през вътрешната част на Слънчевата система и се нагреят, понякога части от тях просто изпадат. А понякога виждаме как кометата се разпада напълно. Тази нова информация за крехкостта на кометите може да ни се струва насърчителна. Как тогава ще нанесат такива огромни повреди? Но докато летят през космоса с над 11 км в секунда, дори и малките комети могат да бъдат унищожителни. Доналд Юманс изучава комети в лабораторията за реактивна тяга на НАСА. Да, крехки са, но са огромни. 15 км в диаметър. Няма значение дали са крехки. Толкова са големи, че масата им е огромна. А когато удрят, важни са масата и скоростта. Не можем да спрем комета, летяща към Земята, ако не я видим. Но ето още една загадка, която измъчва учените. Откъде идват тези космически пътници? Астрономите отдавна наблюдават комети, идващи от дълбокия космос. За да научат точно откъде са минали, те трябва да се доберат до истински кометен прах. Запис на раждането на кометата и нейните пътешествия. 3, green board all the way across. 2, we have main engine start. 0 and liftoff of the Stardust spacecraft. През февруари 1999 година корабът Stardust на НАСА започва пътуване към далечната комета на име Wild-2. Мисията е да се вземе проба от прахта на Wild-2 и да се върне на Земята. Почти 4 години и 3 милиона километра по-късно корабът стига своята цел. Една гигантска стъкленица Петри пълна с гел около 30 см в диаметър събира повече от 1000 проби. Мисията има забележителен успех. През януари 2006 година, 7 години след излитането си, капсулата с товара на Stardust се завръща на Земята. Съдържанието се оказва скрито съкровище за учените. Мислехме, че кометите се образуват от вещество далеч от Слънцето, но сега в тази комета открихме частици, образувани в близост до нашето Слънце. Родена близо до Земята, когато се е образувала нашата Слънчева система, кометата поема по орбита, която я отвежда далеч отвъд. Според изненадващите нови данни от Stardust, много по-далеч, отколкото са смятали учените. Пробата е не само от раждането на Слънчевата система, но е смесена из вещество от други далечни звезди. Образувано далеч от тук. Взето пътюм. Напомня на торба на скитник из галактиката. Историята на произхода на кометата започва преди 4,6 милиарда години. Слънчевата система се ражда на пресекулки. В центъра облак от газ и прах започва да се свива в огромен диск. Силната гравитация на диска засмуква огромна маса материя навътре. Налягането и температурите се покачват и грамадната плътна топка започва да гори.
Газът и веществото имплодират в ядрен синтез. Ражда се звезда. Нашето Слънце. На орбита около новороденото Слънце остава облак отломки. Фрагментите се сблъскват помежду си и се наслагват, образувайки космически кълба прах. В продължение на милиони години тези чудовищни буци нарастват, докато обикалят около Слънцето и образуват група планети, включително Земята. Но някои кълба прах, бъдещи комети, не се сливат и не образуват планети. Милиард или повече от тях бавно гравитират в орбита между Нептун и Плутон, в област наречена Пояс на Куипър. Трилиони други биват прогонени към следващата звезда, към облака, наречен Оорт, привлечени натам от гравитационните полета на големите планети като Юпитер. Техните елиптични орбити са много различни. Това е поясът на Куипър, съставен от комети. Те са предимно сгъстени, в образование, подобно на чиния. Но в облака на Оорт, който е на хиляди пъти по-голямо разстояние, образуват истински облак. Значи имаме предмети в такава орбита и такава орбита. Те идват от най-далечните части на Слънчевата система. Изумителното е, че астрономите не потвърждават съществуването на пояса на Куипър до 1992 година, макар че той е част от Слънчевата система. Днес се смята, че поясът на Куипър е външната област на комети с стабилни орбити. Такива, които навлизат във вътрешната част на Слънчевата система на интервали между 3 и 200 години. Най-известната от тях е Халеевата комета, която се връща на всеки 76 години. Но учените са най-затруднени с втория район – облака на Оорт, на 2 светлинни години разстояние. Учените смятат, че случайно отклонение, като изменение на гравитационното поле на звезда, ще изхвърли кометата от мъглявината. Тогава тя може да попадне в гравитационното привличане на нашата звезда и да започне пътешествие към вътрешната част на Слънчевата система, което може да продължи хиляди години. Учените нямат начин да предвидят кога ще се появят такива комети, а те могат да се появят от всяка посока. Или може вече да са поели по траекторията си към Земята. За тези крехки и замръзнали чужденци, всяко пътуване към вътрешната част на Слънчевата система е пълно с опасности. Някои ще загубят ледения си товар и ще станат инертни, а Слънцето ще изгори газовете им. Някои ще се разрушат, защото леденото им лепило ще се разтопи от топлината на Слънцето. Фрагменти може да продължат да обикалят около Слънцето, приемайки форма на метеоритни дъждове или падащи звезди. Някои комети ще влязат в орбитата на Юпитер, привлечени от силното му гравитационно поле. Планетата гигант след това изстрелва нашествениците обратно извън Слънчевата система. Някои от тях обаче се сблъскват челно с друго небесно тяло. През 1997 година светът научава за комета, която тайно навлиза в Слънчевата ни система. Двама астрономи-аматьори забелязват неизвестен натрапник близо до Юпитер. По-ярък от всички наблюдавани до тогава. Наречен Хейл Боб, на името на откривателите си, той се оказва гост от облака на Оорт. Поел на първото си пътуване около Слънцето от почти 5000 години насам. Най-често забелязваните комети са просто астероиди, чието газ и разпръснат прах изгарят по време на честото им обикаляне около Слънцето. Но комети като Хейл Боб, току-що излезли от фризера на облака на Оорт, имат много лед и прах за отделяне. Състоят се от воден лед, лед от въглероден двуокис, сух лед
лед от въглероден окис. Всеки такъв лед е много по-летлив от водата. Затова, когато навлязат във вътрешната част на Слънчевата система, се държат особено. За щастие, можем да се дивим без страх на бляскавото греене на Хейл-Боб. Тя преминава без препятствие на разстояние близо 200 милиона километра от Земята. Малко отвъд Слънцето. Ами ако траекторията й беше в посока Земята? През 1992 година Съединените щати започват мащабна програма за анализ на опасността от комети и астероиди. Наричат я Космически страж. Днес в този процес участват учени от цял свят. Те насочват телескопите си в една област на небето и правят периодични снимки. После подреждат изображенията и търсят движение от един кадър в друг. Първо търсим по-големи астероиди и комети, над километър и половина в диаметър, а след това продължаваме търсенето на по-малки. Учените са изчислили, че в Слънчевата система има около 1100 комети и астероиди с диаметър около километър. До сега астрономите са идентифицирали около 700 на брой. А това са само гигантите, които могат да причинят апокалипсис. Може никога да не успеем да засечем всяка заплаха. Възможно е да има милиони комети и астероиди с размер 100 метра. Дължината на един стадион. Това е 3 пъти повече от скалата, паднала в Аризона преди 50 000 години. Все пак, телескопите са първата линия на отбрана срещу евентуално страшно бедствие за планетата ни. Ако не гледаме, няма да знаем дали идва нещо. Ще бъдем изненадани като динозаврите. Ако проведем изследвания, се надяваме, че ще получим предизвестие, но пак е или едното, или другото. Или ще сме предупредени десетилетия по-рано, или ще сме напълно изненадани. Има 3 важни момента. Да ги открием рано, да ги открием рано и да ги открием рано. Да предположим, че открием комета, летяща към Земята. Как бихме реагирали? Учените едва сега започват да мислят решения. Една от водещите идеи е да изстреляме в нея ракета, за да я забавим или да я отклоним от траекторията й. Това е по-трудно, отколкото изглежда. Ако кометите бяха твърди ледени кълба, както се е смятало преди, един мощен тласък от ракета би успял. Но някои комети може би са пориозни. Може би ще погълнат хвърления към тях обект като гъба. През 2005 година учените са готови да проверят теориите за реакцията на комета при удар. Те се опитват да ударят една с ракета. Наричат експеримента смъртоносно влияние. Искат да видят какво ще стане, когато космически кораб се сблъска силно с комета при скорост 37 000 км в час. Основната цел на смъртоносно влияние е да надникне във вътрешността на комета. Веществото във вътрешността остава относително непроменено, откакто се е образувала Слънчевата система и може да даде информация за началото й. Но астрономите също така се надяват да съберат идеи как да спрем комета, която лети към нас. Смъртоносно влияние стартира в база вертикален обхват на НАСА, Маунтин Вю, Калифорния, където задачата на Пит Шулц и неговия екип е да разберат какво ще направи кометата, ако бъде ударена. Този инструмент ни позволява да изстреляме малка сфера, около половин сантиметър, със скорост 6 или 7 пъти по-голяма от скоростта на куршум. Цялата конструкция се повдига на голяма височина, а оръдието е като триетажна сграда. Това ни позволява да изстреляме снаряда през различни отвори в камерата, за да можем да въздействаме на плоската повърхност под различен ъгъл.
Учените смятат, че кометите имат разнообразен състав. Затова Шулц и неговият екип разработват няколко различни модела, а после стрелят по всеки със свръхскоростно оръдие. Първият сценарий е какво ще стане, ако ударим подобие на лунен прах. Вторият – какво става, ако ударим вълмо мъх. И третият – какво ще стане, ако ударим по вълмо мъх, покрито с органичен слой. Когато изследваме еволюцията на този кратер, откриваме, че в самия му край, след края му, все още виждаме кратера тук. Но в случаите, когато имаме вълмо мъх, не виждаме кратера. Той е напълно скрит. Мъхът напълно поглъща снаряда, което не удовлетворява учените, надяващи се да погледат във вътрешността й. Има още една възможност, която Шулц трябва да разгледа. Ами ако цялата комета е крайно крехка и пориозна? Той търси вещество за тази симулация. Кометата може да е като мъхеста топка, може да е с много малка плътност. Как ще симулираме това? Може би най-добре е с органичен комплекс. Какъв да бъде той? Захарен памук. Сега ще се опитаме да направим изкуствена комета. Въображаема комета. Да видим какво ще стане, ако изстреляме топче в нея. Сега работим с вещество с много малка плътност, което се състои от нишки. Това изглежда доста добре. Така. Сега ще окачим това в вакуумна камера. Ще го ударим с много голяма скорост и ще разберем дали ще се разруши или снарядът ще мине през него. Готови сме. Кометата ни от захарен памук е готова. Да гасим лампите и да се махаме от тук. Снарядът минава през кометата, но силата я разрушава. Страхотно, нали? Наистина проби дупка в нея. Божичко! Искам да го видя. Божичко! Вече няма комета, това е сигурно. Каква бъркотия! Но това не е добра новина. Една разрушена комета може да е още по-опасна от цялата комета. Парчетата остават на същата траектория. И вместо един снаряд имаме много. През 2005 година, когато екипът приключва с опитите, НАСА има готовност да поеме риска. Опитът включва изстрелване на 820 кг топка в комета, за да се види какво има вътре в нея. Главният изследовател в смъртоносно влияние е Майкъл Ахърн. Това са модели на двата кораба смъртоносно влияние. Много хора мислят, че корабът е само един, но всъщност са два. Прелитащият кораб носи всички инструменти на едната си платформа. Ако го обърна, тук има слънчеви панели, които осигуряват електроенергия. А това е ударният елемент. Това е геоложко чукче, с което се удря предмет, за да се види как реагира. 12 януари 2005 година. След 6 години изследвания и подготовка, смъртоносно влияние е готов за излитане. 3, 2, 1. Старт на совалката Делта 2, носеща смъртоносно влияние. Целта на корабите е комета с диаметър 6 км, наречена Темпъл 1. Открита през 1867 година, тя е добре известна на астрономите. Тя обикаля Слънцето за 5,5 години и е загубила много газ и лед. Някои твърдят, че кометите трябва да се пазят за поколенията. Но този насилствен експеримент върху комета, типична за цял клас, ни се стори правилният научен избор. Смъртоносно влияние ще стигне орбитата на Темпъл 1 за 5 месеца.
На 2 юли 2005 година тя се обръща и насочва камери към кометата на разстояние 860 000 километра. После пуска ударния елемент. Ако всичко мине добре, сблъсъкът ще направи дупка в Темпъл 1 с диаметър 200 метра, дълбока 5 етажа, с размера на Римския Колизеум. Но той може да унищожи кометата, като я разруши на парчета. Притеснявах се, че не знаем достатъчно за кометата и че ударният елемент може да влезе само да направи дупка с диаметър 1 метър и дълбочина 30 метра. Тогава ще ни е трудно да разберем дали сме оцелили или не. На Земята стотици учени са затаили дъх. Сигналът се загуби. Ние само стояхме и чакахме. Опитвахме се да се занимаваме с нещо, за да не се тревожим. Но тогава, точно на време сигналът се завръща. Влезе, отскочи и откъсна целият този материал изпод повърхността, която бе изложена на слънчева светлина. Така светлината огрява всички отломки, извадени от вътрешността на кометата Темпъл 1. Кометата с размер 6 км и 370 кг кораб на НАСА се сблъскват със скорост 37 000 км в час. Експлозията се равнява на почти 5 тона TNT. Ударният елемент се изпарява напълно. Отделя се много повече прах, отколкото се очакваше. Една от причините да е толкова прашно е, че частиците се оказаха много по-дребни, отколкото смятахме. Количеството прах не издава състава на кометата. Темпъл 1, поне на повърхността си, съдържа много по-малко лед, отколкото смятат учените. Нямаше начин да има големи блокове лед, което ни дава информация за образуването и разпадането на тези комети. Това са първите такива данни. В известен смисъл това е революция. Анализът на праха показва молекули, съдържащи въглерод, който е органично вещество. Значи е правдоподобно комети да са донесли такъв материал на Земята в ранната й история. Планира се втора мисия за допълнителен поглед. През 2010 година НАСА ще пренасочи кораба Stardust обратно към Темпъл 1, за да търси образувания от нас кратер. Какви са пораженията, които сме нанесли на повърхността на кометата? Учените се надяват да научат нещо друго от смъртоносно влияние. Идеи как да предотвратят сблъсъка между комета и Земята. Според някои, смъртоносно влияние може да отклони Темпъл 1 в малко по-различна орбита. Но кометата продължава по абсолютно същата траектория. Втората цел на смъртоносно влияние е да се направи план за намаляване на влиянието, ако се наложи. Изчислихме ли какво е нужно, за да се извади комета от орбита, която се пресича с земната? Не сме изчислили достатъчно. Въпреки недостатъчните резултати, мнозина все още смятат, че смъртоносно влияние е най-добрият модел за предотвратяване на сблъсък с комета. Важно е да се изпрати по-голям космически кораб и да се удари по-силно кометата. Да предположим, че това е ядрото на кометата. Един начин да се забави и да се отклони от Земята след 20-30 години е просто да се блъснем в нея. Ако не успеем, да повторим. Ако пак не успеем, пак да повторим. Но според други е нужен по-радикален подход. Един от плановете е да се детонира ядрена бойна глава близо до кометата, за да се промени траекторията й.
Спорно предложение заради неизвестните последствия от изпускане на радиация в космоса. Други предлагат да се пробие ядрото със сонда и да се взриви отвътре. Но както видяхме, има опасност един смъртоносен снаряд да се разпадне на смъртоносни малки парчета. Парчетата могат да продължат в същата орбита и като съчми от пушка да унищожат по-голяма територия. Трети предлагат по-малко силови, но също толкова интересни решения. Те предлагат да се монтират лазери на Луната, където земната атмосфера няма да ги отклонява. Лазерите могат да улучат кометата и да разтопят леденото лепило. Може дори да прикрепим космически кораб към кометата, който да я изтегли извън траекторията. Каквото и да е решението, всички идеи са още на чертожната маса. Ако траекторията на кометата води към сблъсък, може да не успеем да направим нищо. Дори ако утре открием комета, летяща към нас, нямаме средства, за да се защитим. Някой ден може да погледнем към небето и да видим номерираната от нас комета да лети към нас. 23 март 1989 година. 800 метров астероид ще прекоси орбитата на Земята. Той пристига само 6 часа след като синята планета е минала оттам. Това е все едно два самолета да избегнат сблъсък за секунди. Човечеството трябва да се страхува от тях, защото те са се сблъсквали с Земята. Но докато кометите могат да бъдат посланници на смъртта, ние с изненада научаваме, че могат да бъдат и посредници на възраждане. В хаоса на ранната Слънчева система, милиони, ако не и трилиони комети и астероиди са падали върху древната Земя. Масивните сблъсъци разтопявали материята, смъквали кората на планетата и подпалвали огнени бури, които поглъщали земното кълбо. Днес, ако не беше непрекъснатата ерозия на вятъра, водата и топлината, повърхността на Земята щеше да изглежда подобно на тази на Марс. Но както научават учените днес, тази бомбардировка произвежда неочаквани резултати. Ледените комети може би са донесли водата, която днес изпълва земните океани. Възможно е да са донесли и органични съединения. От това съчетание на вода и органични вещества бавно се е зародил животът. Кометите може би помагат за запазването на живота на Земята. Галактически снежни топки непрекъснато блъскат земната атмосфера. Милион пъти годишно. Някои учени смятат, че ледените топки, някои големи колкото къщи, се разпадат, когато попаднат в атмосферата. Но те оставят зад себе си краткотрайни облаци водна пара. Храна за живота отдолу. Майкъл Рампино от университета в Ню-Йорк доразвива тази теория с още една крачка. Той смята, че Земята понася космическа атака, като тази, която помогнала за образуването й, на всеки 30 милиона години. Всеки обстрел започва нов цикъл на смърт и нов живот. Нарича се хипотезата Шива, на индийския бог на разрухата и сътворението. Когато настане период с реално намаляване на формите на живот, той е следван от взрив на живот. Защото оцелелите могат да запълнят еконишите, отворени от измирането на организмите, които преди това са запълвали тези ниши. Съгласно хипотезата Шива, цикълът ще започне отново след около 25 милиона години, когато поредният обстрел отгоре ще причини глобална катастрофа и масово измиране. Това е спорна идея. Повечето учени не откриват сериозни доказателства за периодични, да не говорим за предвидими, бомбардировки. Никой не е успял да обясни защо биха се случвали подобни периодични удари.
Има предположение, че тези удари са периодични на всеки 30 милиона години. Доказателствата са слаби. Според мен няма единно мнение относно така наречената хипотеза Шива. Едно е ясно. Имаме още много да научим за кометите. Вече е започнал експеримент, който вероятно ще добави информация за животворящите им качества. Рожба на Европейската космическа агенция, мисията Розета, ще включва първото кацане на космически кораб върху комета. Искаме да видим какво има в ядрото и върху него. И единственият начин да се види това е да се кацне на кометата. Розета излита от Земята през 2004 година. През 2014 година тя ще се срещне с кометата Чуримов-Герасименко. Корабът ще пробие сонда в ядрото и ще извади проби. После ще ги анализира. Вместо да връщаме пробата в лабораторията на Земята, ние занасяме лабораторията на кометата и правим изследването там. Розета ще направи огромна крачка към знанието дали кометите са дали началото на живота на Земята преди милиарди години. При бъдещите мисии, астрономите се надяват да успеят да проникнат още по-дълбоко под повърхността на кометите. Целта остава да се увеличават познанията за състава и произхода им. Както и за това, как можем да ги спрем. Но следващият път, когато комета проблесне в небето, можем да я погледнем в изцяло нова светлина. Не само като вестител на смъртта, а като мощно средство в еволюцията на живота. Преводач Светла Биюкова. Текста четоха артистите Ася Рачева, Петър Върбанов, Александър Митрев, тон режисьор Иван Драголов, режисьор на дублажа Петя Силянова, студио Медиалинк.